въпрос. Подготвил съм си два въпроса и аз съм си ги написал, нали, някой да не си помисли, че съм си ги измислил в момента. Стоят от доста време тук на лаптопа. Ще задам първо втория си въпрос. И втория ми въпрос е свързан с язовир Черни Осъм. Защото вие няколко пъти го споменахте, това ме провокира да го задам като първи въпрос. Знаем, че в Плевен, Ловеч и Троян, всъщност, нали, и Омуртаг, разбира се, но в Плевен, Ловеч и Троян, съгласно справката на МРРБ, която излиза ежедневно буквално, е най-голяма кризата. Хората с така засегнати от безводието са най-много. И както вие споменахте, всеки път, когато настъпи подобна криза, започваме да говорим за язовир Черни Осъм. Сега, тук обаче темата е много деликатна, защото, нали, не само заради липса на финансиране, а и по много други причини, които вие също споменахте, основно заради недоволство от населението и екоорганизации, този язовир не се е построил. Съгласно новото европейско законодателство, което в момента действа и то е транспонирано в българското, вероятността да не се случи отново Черни Осъм е много голямо. Казвам го без да предпоставям, защото все пак това са процедури, които не са в рамките на моите компетентности. Има си органи, които могат да го установят това. Освен това знаем, че и населението до голяма степен ще се съпротивлява до последно. И въпросът ми е такъв. Вие два пъти споменахте, че няма алтернатива, но въпреки това съм си записал, ако се случи така, че да няма техническа и нормативна възможност да бъде изграден този язовир, дали все пак има някаква алтернатива за тези три града? Който от вас желая, може да вземе думата. Едната алтернатива. На микрофона ще помоля, защото остава за протокола. Язовир Сопот, който преди много години, то основно е за напояване, тогава пак част от него беше освободена за водоснабдяване. Изградена беше пречиствателна станция, водопровод в 700, около 30 км, всички съоръжения. И по не знам каква причина цялата система беше зарязана, казано с най-точна дума. И даже имаше комисия, в която участвах, да огледаме какво е останало и какво може от тръбите да се прибере. Оказа, че голяма част от тръбите не могат да се демонтират, защото са в труден терен, с хеликоптери, не знам какво. Но пречиствателната станция беше обезкостена. Беха останали само панелите, хлораторното също. И идея нямам защо се случи това с... Да, за водоснабдяване, но някъде срещнах, че и Плевен не можело и там да се подава. То е възможно, защото водните количества намаляха тотално. Нали? При всички случаи би могло и малко вода да се отдели и за Плевен. Но Ловеч е безнадежна работа. Той единствено разчита на Черни Осъм. И при засушаване минимума, който се получава от стенето е 300 литра. Даже тук колегата 80. Каза, че и пада в някои години 80, което значи, че там спасението ще трябва за водоноски сигурно и не знам как да спасяват Ловеч. Плевен и там положението с тези кладенци, които едните имат нитрати, другите не знам какви метали. Тези кладенци просто не може да се разчита на тях. Троян е в по-благоприятно. Да, те имат водохващания, които си ги поддържат, които задоволяват нуждите. Те и мрежата, доколкото знам, си реновираха, така че там нещата са, да кажем, в добро състояние, докато Ловеч и Плевен са трагедия. Заповядайте, да взема думата и аз, защото казах... Само ще помоля микрофона да изключвате, когато се изказва. Да кажа нещо, защо е без алтернатива язовир Черни Осъм. Когато правихме първия проект, аз участвах с него, главен проектант беше инженер Райнов, имаше 27 населени места за водоснабдяване, 3 града Плевен, Ловеч и Троян. В момента, ако видите какво е останало от тях, тези населени места са почти изчезнали, имат по 10-15 души. Ловеч е на половината, Плевен също е на половината като население.
Ловеч е 35 години на режим. Кой ще стои в един град, младо семейство, да е на режим 35 години, да няма вода за санитарни нужди? Значи алтернативата е тази. След още 30 години Ловеч да изчезне, Плевен, от него да остане само панорамата. Нека да предложат някаква алтернатива. Нашия институт някога е правил всякакви изследвания. Нямам време сега да ги изложим тук. Тя инженер Станкова знае. Това е алтернативата. Значи, има си държавници, които нека да го решат. Но искам да кажа нещо. За 35 години, запомнете го това, не е проектиран и не е изграден нито един нов язовир за водоснабдяване в България. Нула! Нито един язовир. Язовир стана мръсна дума от язовир Черни 8, от екогласност, от зелените и всякакви други такива дружества. Ето виждам, тук ще задам после към господин... Един въпрос. Друг въпрос. Не, аз ви поздравявам за това, което правите, че намирате там незаконни неща, но просто трябва да се... Значи нашата професия вече не е престижна, разбирате ли. Тази дума язовир, тя звучи опасно. В интернет, ако отворите, там има едни такива неща. Дайте да видим язовир Искър опасен ли е. Това е най-сигурният и най-хубавият язовир. В язовирите има контролно-измервателни прибори. Отчита се всичко. Движение на тялото, напрежение, филтрации, обсъждат се доклади. Няма как въобще, като се повдигне самия въпрос дали е опасен язовира, това е отрицателен пиар, насажда се страх в хората. Големите язовири не са опасни. Ето това искам да кажа. Зелените организации, те получават пари по различни линии и спират всичко. Места. Направихме до границата точно един проект за ВЕЦ. Какво билаше? Натура. Имало едно гущерче, шарено, което трябвало да се спаси. Обаче гръцкият язовир е до самата граница. Значи това гущерче пресича границата. Гърците казват, ние интересувани, ние казваме интересувани. Не е верно, че не може да се ползват. Може да се ползва за ВЕЦ, но просто екологичните организации, те просто не ни го дават това, разбирате ли? И за това аз искам, ако може, да се инспирира един разговор. И то да бъде публичен, медиен. Ние да си кажем думата, да дойдат тези зелени Балкани, екологични организации, да говорим какво може и какво не може да се ползва от нашите повърхностни водоизточници. Защото в крайна сметка ние работим и имаме една и съща цел. Защото по този начин то няма хора, които да искат да стават инженери. А всичките тия язовири, които се построиха 52 за 40 години, а сега за 35 нито един искат някаква поддръжка. И тогава вече те наистина ще станат опасни и държавата ще има големи проблеми. Много благодаря за емоционалното изказване. Да, заповядайте за допълнение. Микрофона само, да. Значи Плевен участва в класацията за най-бързо изчезващ град. От 1985 година до сега той е с половин население. От 165 хиляди души станал на 88. А да не говорим, тъй като те имаха много развита промишленост. В 1987 година правихме ТИТ в института, който е от порядъка на сегашните РПИП-ове. И тогава на някой му хрумна идеята да докараме вода от ранеите от Дунава. Правихме и този вариант, но се оказа просто толкова скъп, че дори не го докладвахме, след като го разработихме. Още повече, че част от селата, които са около 30 на брой, не разчитат на никаква друга вода, освен от Черни 8 от водохващане стенето. Така че като настъпи сушата, те съвсем загиват сигурно. Може би и да са обезнаселени вече, защото като няма вода, няма и живот, в крайна сметка. И Плевен, който го знаем какъв град е, от какви мащаби, каква промишленост има заради този режим на водата да се обезлюди, просто е престъпление.
Добре. И това е, мисля, че доста основателна причина. И още забравих, защото бързах да се вместя в две важни неща. Трябва да се обърне внимание за водоснабдяване на населените места от Пловдив до Хасково и там Въча. още колко. Да, от Въча. Да. Значи много сериозно. Аз съм участвала в работния проект, който беше. Всичко беше готово, но тогава ставаше въпрос за огромно водно количество, 2 нитки по ФИД 2000. Той сега трябва да е. А сега още повече. Нали? Сега не знам, никой не е Добре, доказал. понеже колегите ме правят забележка, ще ви дам възможност след малко пак да се изкажете. Добре. Аз имам право на реплика все пак по процедура, да ще се възползвам от нея, съвсем кратка ще бъде. Първо, в рамките на комисията получихме информация, че този водопровод, който коментирате от язовир Сопот до Ловеч, започва неговото проектиране и евентуално, надяваме се, съвсем скоро да започне и неговото изграждане, цялостна рехабилитация. Сега там, знаете, сложно, екологични процедури и така нататък, ще мине малко време, но се надявам, че ще има така успешен край. Но това, което казахте за язовир Черни 8, според мен беше изключително важно, защото дори нищо друго да не излезе от тази дискусия, това беше, може би, така черешката на тортата от целият дебат, защото това е много важна тема, която ние като общество трябва да вземем решение как да продължим напред.